Сега съм като тоя на снимката му, виж. Да, да. Не, чак така не съм. Една плочка на фаянсово. А къде е това ли го френ? Давай, бе. Няма го. А, прозорче един. Гръб умря. Внимай, може да е тук. Горе! Три бих. Не, умря, бил. Флашин би. Махей. Махей. Нет, нет. А бомбата виж къде искам да забележиш. Да? Кенеф се чисти. Кенеф се чисти. Камион един дър. Тук ще стана масака, брат. Бомба. Двама. Бягам да се крия. Да, плашка. Hello, how are you? Hello, how are you? Пак си там. Освен това. Прежи му някак. Окей. Чорт.